Чакай. Коста, хора, аз съм Сашо и сега играем Echo Arts и игра за първ път, не знам как се играе. Аз знам как се играе, тук трябва да има айрон. Къде? Чакам да се спава айрон. Аз бия. От тя айрон блокове. Като се качиш на втория етаж, тук трябва да има голд и даймонд. Ама ние трябва да ги активираме и активирам до главната диамантите. О, и колко айрон трябва да събера? Ами, доста за да апгрейднеш. Чакай, колко айрон имаш? Две. Пет, шест. Дай го. За кости. Дай ми го, трябва ми. Хвале, хвале. Що го правиш? Ти ли го взе? Не. Бати ти с педераси, брат! Абе, педераси. Можем ли да скрафтваме мечове? Не. Ами, какво се прави? Би ми ли са? От е тука, брат, от тука трябва да взимаме работи. От Джимми Лиджора къд взимаме айрон. Ето гледай, брат, те почнаха вече да си купуват. Вече си купих доста. Да, ето то ти... Как да го взема, колко струва? Окей, аз взех чест пейц. Еми виж колко айрон искал, долу пише айрон. Еми мид шарпнис, едно натисни тук за меч. Аре, дай ти айрон. Аз ще огладния съм малко. Седям айрон. Мим ця айрон трябва да оправя туи. Блокове. То виж аз вече имам ау броня, йеп. Да, то ти като си... Нали няма PvP тук за сега? Ош... Нали ма трябва да защитим нашето легло, не знаеш? А брат, махни ме, има PvP, аз мога да го обясня, Сашо не разбира още от играта. Аз игра за първи път, брат. Ела отбънка. Чакай, купувам си неща, аз нямам нищо. Чуй, аз си взимам блокове да обградя едно яйце, което трябва да се пази от всички, от другите отбори. Оле, Даркап, той спорта. Трябват ми още 3. Гледай, брат, всеки убира от някъде айрон. Още 3 айрон ли ти трябва? Още... Чигата ми свършиха. Но бавно се спамват голда, кога ще го взимаме? Голда, трябва да го намерим първо къде му е спанера. Тъй, готов. Покрих яйцето. Голда има спалност. Яйце за коне. Еми, ако не го убият, ставим на сухо. Ако умрем и вече няма да има повече да играем. Ще сме спектатори, ако ни щупят, ако иначе, ако ни е щупено яйцето, може да атакуваме. Може да се съживим. Фу, броня сме. И трябва да щупим на другите. Храна, има ли нещо тук? Да, има. Аз взех две пържолки, защото ще умра. Бях на три бочета. Ще чакам... О, имам 10 айрон. Браво. Ще взема броня. А като излезем от тук е PvP, нали? Тото винаги сте PvP. И сега могат да набият. Да. Хайде, тоя девече имам и палка. На горния етаж кой има? Зими си, нето пък лъка е с такова с голд. Полезни неща, какво има на полезни неща? Добре, ти няма... Не, PvP не мога бия. Нашия тим. С другите можеш. Червен не мога да бия, бе, аз не съм червен. Да! Ние сме червени, май. О, верно. Да, ние сме червени. Ние сме червени, да. Верно, че ви джойнахме такви с педера. Юсъл, чоп, кирка ще си взема, защото не трябва кирка. С Fortune 2. За какво ни кирка? Може да щупим нещо с нея. Да, защото някои хора си обграждат и тия яйцата с разни работи. Чакай друго, кому аз взема? Блокчета, полезни неща, кой има? Аз меч не съм си взел. Полезни неща, меч. Има ли пошани мечове, брат? Има само такви. Пошани. Да, Regeneration. Мем трябва голд, трябва да намира къде е голда. Броня. Тук не може да си апгрейдваме тия, брат. Чакай, ко ми трябва каска? Аз имам всичко. Броня, не, аз искам. То само такви. Че да се напълня с паржолки. Напълни се, аз имам една. Аз имам 10. Добре, аз не виждам къде е голд блока. Поне на оригиналната трябва да има... А, его голд блока! Къде? В средата. Къде си бе? В средата е. Къде бе? Чай ще купя блокове, ще помагам на ноги. Те почнаха са че... О, жълтия, жълтите.
Жоти трябва да оправим. Где са ти? Аз чем на главното. Где ме бе? Че аз чем там, там е голд блока. Добре, няма път. Мръднити. Имаш ли блокчета? Малко. Давай, давай. Малко, да. Но 6, имам 6 заряда. Аз имам 17. Ако паднем от света, мрем ли? Ами, ще съживим. Ма, ще, жълтите, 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 пази са жълтите. Ако имат лък, ще направят. Дай, дай, слагай, слагай. Аз нямам блокове вече. Енко си сега ще му разпиля гъза, брат. Ако умрем, сайта ми ли и се съживяваме? Не, мисля. Шко е? И то с голям ги е, значи, бе. Аре, бе, никой не помогне тук да сложим още блокове. С чем да обира айрона? Нашето яйце още не е бутнато, само ти ще ви кажа. Къде? Е, там дет съм го заобградил с санд блокове. Аз взема още айран даже. Блокове. 24 блока имам. Яй! Аз похъбих всички айран за блокчета. Яс! О, един жив не трябваше ми храна. Фак. Чакайте, не обирайте малко айран. Ама един нещастен первезник. Един паднал от света жълт. О, години епока. На кое? Мерси яйцо. Те, имам три пажолки. Жълтите май вече хич ги няма. Май, май. Да, няма жълти. Паднали са. Да, брат, аз стоило да купя 40 блока и вие сте го направили. Не, мале как... От блока можем ли да го щупим нещо? Не, сам си го береш. Ето е един брат. Еме, диаманти, диаманти няма. И аз сините. Аз сините не ги виждам. Аз ги виждам. Ето само ние сме 5 човека. И яйцата с ко може да ги щупим? С кирка? Ако няма ми кирка. Еми, мисля, че не може. Аз стоям с 40 блока до сините. Идваш си, Сашо. Ще ми трябва помощ. Идваш ли, Саше? Чакай, къде бе? То брат, един час, виж къде почна да прави път към сините. Те са с синючко. Синя вълна имат. Чичи ли си? Ага. Ага, ето ги, ето ги. Там кой имат? Пак същите работи. А, те са готови да се бият, брат. Аре, аре. На бой ли ще ми се правите, бе? Имаш ли блокове? Да, още 16. А, кой ги дарите с блок? Мерси. Добре, аз идвам, съм готов за PvP-то. Гледай само да ни падне, че ми е страх по такви стънки да боря. Трябва внимавам да нямат лък. А лъка мисля, че се беше купуваш с голд. С голд е, да. А те ще те чакат. Ицо, мръдни са, ще шибна без искал. Има ли тимфайер? Не. А, много са. Те са готови за нас. Те са трима, ние сме петима. Чакай, изяш години и поките. А, фък, паднах! Да, панаха майките ми те. Изгода ми излетя. Гледай ги бе, брата бе, майка ви педераси! Ти те са нубове, бе. Едно в едно брат, че им правя устата. Аз нямах хубави брони. Това пак аз едно имах. Аз се взимам сега най-хубавите брат за PvP. Остите ми айрана, ще им правя майката, брат. Те, протекшън тройка. Искам да си взема нещо, една кирка с форчен. Имам протекшен тройка втора. What the fuck? Кой иска протекшен тройка? О, Сашо, гледай. Форчен 4 айран, форчен 2 айран. Бах ти логиката. Значи броня. Такова. Аре, бе. Такова. Аре, кой ми взе айрана, бе? Уф. А, дробнах протекшен тройка, някой да ми я даде яйцо. Не в мене. Прот тройка ли? Да, моето е. Имам 5 години и полки. Аз тръгвам. Те са бах, ти дъхаш ще тя, брат, аз ще ги отдъхаме сега. Те са пак... слаби, брат, ама... Трябва да изчупим тия, брат. Хуйовете. Че, те са и полките, е прехрана.
Аз взех 3 полки. Ага, ето ги, сините, сините, сините! Бой по сините! Бой, бой! Бой, среда! Да, те берат айрана! Голда или айрана? Да, голда берат! Думи. А, много са. На, не бе. Трима ми скочат на един. А, ви не помагах ти. Аз не бях там. Окей, бих да исках, взех две панталончета. Убих го е! Да ме сигурно гледа от фейсбука на, да не знаеш на кой. И Санчи. Убих ме единия. Браво. То аз убих един, обаче после ма взеха. Ето голда, но малко, много бавно дропва, бе. Ага. Ето той нормално ли? Да. Няма един гей, ама не го знам какъв е. Е, виж то, пише отгоре му. На 6. Можем, за кой не може да щупим блока? Значи гейте ли? Ооо, взех стак блокчета. Да бе. Да, искаш да заоградя, да назаобиколя от ти. Да заобиколя голд блока, да не мога да набият. Не. Позволено ли? Не знам. Полезни неща. Чист. 64. 7 айрон блок пауър стринг 3. Добре, дайте ми още. А, ето 3. Сега ще ги... Хора, не знам какво строя. Не ме питай ти. И сега пак путката майна. Криш, какво направи, бе? Ела по средата. Еми, там съм тръгнал. О, взех едно голд. Колко голд ми трябва за нещо я. О, дай ми го голда. Или взими една запалка. За кой не е запалка, аз събирам за меч. Аз имам тенти. Но я искам айрон. Ами средата кое направи? Добре, бърз. А, може чупи тия, дето са такова. Той да ме сигурно сади на фейсбука на нас. Искаш ли... Не, всъщност искаш тос меч, дед го имал сега. А, аз имам шарпна стройка меч. И кто са шарпна стройка? Дяко иска ли панталони? И тук ще ги фърля. Чакай, бронята искам да ви... Аре, брат, не ми дай едно айрон! А, едно голд. Зелените има само един, ама яйцето им още е здраво. Добре, тос меч не ми трябва. Ага, застроенаха ега, само трябваше да убим сега тос. А, ето, е, супер. А, аре, бе, помогай ти, Анте. Аз помагам, бил съм. Давай, браво. Ти с не мога да играят пи, бе, брат ли? Не са интересни. Там, на мен ми скачат няколко. Брат, аз ги пръскам тука. Е, кои останахме де факто? Ние нямаме еко, what the fuck? Ко? Чупили са ега. Той къде? Назуката нямаше. Аз чем да не чупя ега на тез. Ето го зеления, дете го щупил. Аз чем да не чупя ега. Скачат ми, помощ. Няколко са на техния са. Синьото? Да. Аре, умри бе, Калтако, умирай бе. Аз ги разпорих. Има още един син. Цепете го и бейте му мамата. Аре бе. Йезу бе. Браво, благодарение на мене, аз им чупих ега, иначе нямаше да. Брат, аз ги разпилях, аз направих че... Брат, не убиха нито един от нашия тим. Е, брат, не убиха бе. Мяма убиха един път. Е, дадя, аз ти говоря с чупенек. Е, брат, ние сме добри на PvP, смисъл, аз съм прекалено силен за тях, ти снимал да играят PvP. Аз не съм ли силен, брат, ти ми... Он не ми скача, брат, и ма цепи от... Не съм мъчи да ма цепи от 10 бот. Ема, тук аз съм най-добре на PvP, все пак. Да, що тебе те учи оня? Не, мен не му учи. Аз се упражнява. И върху какво? Бих са, с него. Смисъл, той каза ела да са бий ми. What the fuck? Малко бавно почва хора, ама... Ако искаш паузирай докато кош, ама ти мълкняш пауз бутон. Да. Служи си пауз бутона. Пак сме червени, нали? Аз проклипа. Пак сме червени. Да. А и тук къде? Червен съм. Тук пред мен е някакъв гей сиди, брат, и аз нищо не мога видя от този педал. Окей, тук има един апа, брат. Не, паднах! Да ти... Ааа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 аa
Браво, печелиш една тортичка с много шоколад. Една спермичка с много шоколад. И куда я врата с торта? Вау! Аллах Акбар. Мать идиота! Ай! Как ты мог взять? И куда правишь, когда сидя при тортичката? Аз ще правя нещо нередно върху тортата. Тортата е готова. Малко повече шоколад има. Буба! Аз какво ти казах, е? Ама то мен ще с глави деца сложени, като тя болки ма кефа тука. То си играеш с Skywars. Skywars, слаб ли? Мхм. Значи още една победа за червените, викаш. Нике, че едно, две, три. Да, повярвах, че истинския. И да, истинския ще го пръсна. Сгорен ли се? Да. Не! What the fuck, колко съм тъп! И чумай не стига даже и до края. Не, стига. Не дела гавейца. Гейм пирата. Скоро хора, следващия път ще сложа пауз бутон. Защото клипа ще става 24 часа. Кой искаш, яйцо? Кой искаш? Микрофонът ти е супер тих, между другото. Да, на клипа едва ли се чуваш. Не можеш се чуваш. Браво, печелиш една пишка. Ааа, да са шо? Така по-добре ли? Остава? Торта! Добре. Аз съм не там. Ицо, сега ще се приби ярна бас. Mm-hmm. Една бас, сега ще се прецака. Значи аз се прецакам и се пробля. Рип. Кой идва в неговото? И то чакам та. Гледам си FPS-а, брат. Идвай. 60 FPS, хора. Ева. Айде на левигот. Ева. Йон скажи. Всичко е много добре. Тука не са ни оставили малко трева. Аре, даже и диск не са ми оставили, брат. О, там има чест. То с какво наблюдава, някакъв цигарин. Там горе има чест, бе. О, мога ли да взема и по-кота? Някакъв цигарин наблюдава, же. Гей, бе. Маса. Преща, бе. Сама са го пак. Е, та пак о... То сме наричат цигарин, аз ще го правя. И аз ти ще ти кажа. Добре, тук май. Тук май му са катерим. Го са катерим, брат, тая има чест. Именно. Че няма хозуни да война. Ето, мамо. О, един играч. Хора, почва са. Почва са, като никой няма влезе. Вече не наработи. Що ги кажеш да имат късмет, е? Браво, печеш една тортичка с много сперма. Еми, не, личи с чима. Сашо личи с... То знаеш какво да правят, като хора някакъв си нашко правят. Еми, ще гледам, някакъв хора гледите има нашко правят. Скача и пара звезда. Чима сперма горе. Яко. Много е бяло. Кой знае колко мъже са я правили с торта. Ти много червено е. Само не тримата. Ти е сикал. Ицо, нали знаеш, че ти са мъжки работи, мути? Падна. Ари, бе, сега един ли нямам лези. Гошко, как си, Гошко? Добре съм. Дварен. Дварвен. Трябва значи дварвен, брат. Я знам. Ти си ли мапа от миналата игра, бе? Да. Значи ние не сме лефтвали. Ние вече го знаем. Ние не сме лефтвали от лобито. Да. Да разбира, че сме на същия мап. Аз викам, че сме над мапа. Аре, папай! Падай! Аре, падай! Has been kicked for spamming! Искаш сега да ме изгони? Не, не.
А, близ някакъв Гош. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Томи Гошо ще го бием. Също. Виж какво написах. Гошо, ще би е лошо. Ще шиба му гърба, брат. Искам шик. Аз такъв Гошо, брат, но не ще го направя. Не дела. Иска да го иба. И да го иба човека иска. О, дърво, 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 дърво. Искаш да се фърля. Чакай, колко време остава, бе? Чай да се опря чата. 10 секунди. Але хабар! Аз я се фърлях. Мазва в мрежата. В мрежата. Дварен. Добре, кога опира всички айран, бе, го еба. Не съм аз. О, айде бе. Ай, мразя, той ги. Ако събрах. Не съм болен, мамо. Но сега ще събирам за най-хубавото. Аз събирам вече за шарпен стройка меч. О, ето, айрон, готов. Шарпен 3 меч. Меч. Готов. То само от него ми остана едно айрон. И на мене е. Мечи ми е 2. И мене. Аз вече имам була. Чакай, то май бронята струва 6 хубавата. Да. Седеме. 10. 12. 14. Аз сега се събирал най-хубавото, което има. Бутъшки преб трябва, да. Аз съм готов, само храничка. Значи, ще обера още малко айрон и тръгвам. Айде бе, дайте айрон, трябва ми да ограждам блокчетата. Къде е яйцето? Аз не мога да схвана къде. Ето, ела да ти го покажа къде. Крис, къде си да ти дам блокчета? Айде бе, брат, всеки ми взема айрона! Ето си, Крис, къде си да ти дам блокчета? Е, вътре, къде да съм? Нотка извън да ти ги дам. Дай го, половината, не всичките. Не ми трябва да ти го кажа, да. Къде, къде? Ела. И то стига, бе, брат. Аз сега искам аз някаква бронче. Аз нямам меч. Аз който караш да седиш афака. Ето аз педера ще го еба. Другия път ще играем само тримата. Що така всеки ни взема айрана? Да, и за мен не остава да си накупвам легендарки. Ей, полки. Тя аз съм готов, че и 3 полки имам. Ме ми трябва 6 плейт. Аз съм прот 3. Ми хора, пак се надявам да ги пръснем. Кой ще правим, ще сейфа ми или би ми до средата зелените вече черпат. Гледай, кога е! Най-голем ти наобари на света, взял от айрана под носа. Хвърлих ти там едно. Уже хочу. Ти, а? Най-накрая спях. Ти невъзможно. Крис, ще трябва да... Аз не му обягам. Аре, сега си ми обира айрана, бе, Сашко! Аз ще го дам, бе, тъп! Обирам го да не го обира някой друг, бе. Винаги ми го взимат пред носа. Брат, аз го обирам да не ти го обере някой друг ти. Ела, аз тук отвънка. Е, а, мерси. Ето как са про да го открадне. Той е тук. Храна ли да си? Да, храна. Те, за още малко храна ми трябва само. Мене, аз имам 5 и полки, аз съм готов. Блокчета трябва само. Те си тук са бият вече. Някой се удари. Аз имам 10. Аз имам 10. А не, не са. Кога ще учим до това? Яйцето заградихте ли го е? Аз яйцето заградих.
What? Вон долго малко заградил, можешь и грегу щупи. А шо го заградил ще? Хубаво. Хвата се горе на кулата. Чко? Това се качвам надгоре, сигурно има диаманти, спаунер, нещо такова. И диамантите за коса ползват. Ако, ако имаш, ама то всъщност няма да имаш, защото сам до голд и майки. Аз чупиха на някой ега. На зеления. На зелените, да. Но то, то е само един плеер, ако очакваш. Да, бе. Да. И, повече айран, ама. Повече айран и повече смърт. И повече непазени на яйцето. Аз искам да сме с по двама в тим. То ти не е яко, то всеки ти взема нещата. И сървъра лагва. О, айран, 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 айран. Гледай какъв е простак този мат да гейм, брат, повече не игра стоя. Ако трябва само заради него ще разменям друг тим. Дебил. А защо компса? Компса. Той сбуха обратно в куфана. Кой е космясал? О, кирка няма, брат, кирка няма. Две айрон. Вижда, пърък си меча. О, добре, един сега малко да ми издържа. Сега загражда мечето. Кога аз имам вече 50 айрон, 50 блока. То заградил го добре. Погледни го как е. Няма но... Някой вече стори компенсата, аз тя да му помага. Крис... И то! Заглуши! Да, но е гей ги убра, брат. Добре, аз съм до там. Средата? Да, то един направи път, аз... Тувам 56 блока и се чуя всяко да ги правя. Ще го правя пътя. Да, напри го да ни паднем. Пак само ние сме първи, брат. Пак ли остана само нашия спаунер? Зеления, дай да трепим зеления, зеления. Зеления има лък. И даймонд. Ицо, брачето, уби. Къде, бе? На техния спаун. Ви там ли сте, бе? А, падна. Гошо. Гошо ма са вори, бяга от тъка. Гошо! Не брат, Гошо им бах ти нуба. Ето сега се ми взема лайра да бе. Аз съм по-добър от тебе на ПВП. А, мерси. Мерси. Да, 2 в 1 брат, 2 в 1. 2 в 1 Гошо ще еба майката. Той Гошо им, зеления имаше лък, ама аз го трепах. С Гошо и сега ще му направя брат. Главата фонтан, ще го правят да пръска брат, кръв. Да, аз пак няма мога да намеря айран. Айран. Криза ти трябва бутуши. Аз още малко на Гош чак да ще пея яйцето. Не, не. Макар аз ще събера и за кирка ще ходя да правя бакдор. Аз за малко чак да ще пея на Гошо яйцето, ама те пречат. Гошо ма подгони, аз не успя да достигна яйцето. Кирката колко е? Три. Ето каква кирка трябва. Форчан двойка. О, форчан двойката е по-ефтина от форчан единицата. Да, нали? Нали аз ти казах. Добре, само стана за години. Трябва ми и полки само вече. И на мене. Аз зато си събирам. А, още едно. Ти колко айран имаш? Аз имам 6. Аз имам 7. Те години и полки са по 2. 8, 4 и полки са достатъчно. Аз имам 3. Време между другото взимат ли ни айтемите? Да. Или май падат, не знам. В смисъл имам преди, че изчезват или не, ама. Мисля, че изчезват. Ма не съм... Най-добре ти поне ни, ни печелят нищо, като не убиват. Да. Единствено, че могат те да правят. Добре, защо имам две шарт настройки? Хора. Ко? Някакви си идват към спауна, явате. Ето ви. Зелени, жълтите и сините искат да нас заобградят, хора. Аз да, късмет. Ей, го късмет. Е този Гошо брат, де че му правя на главата лошо. Аз сега ще се вземам за лък. Ма много бавно,
Но бам сагу. Лока колко е, лока колко е. Бле брат, то спах събри тук, мат за гейм, шук бамна. Ма ние сме си привлезли спауна. Лок. Не брат, някой да отиде на червеното да ни казва, ако някой отиде на там. Йо чове там. А имат ли спаунер червените? Да. Още, за сега. Види, кой от бързи, не сме червените. А, три. Точно за лък. Не, помощ! Помощ! Извам. Гошо, Гошо, прати голата! На света, бе! Но сте прости! Аз чух човек до нас и другата паза. Всички ме зарязаха и аз останах сам. И никой не ми пази да бъде. Ще отчитва. Аз не играя. Това е, бе, а? Дето сега повече не играя. Но ето по... Да, виж го то ста пак, брат, се заогради. Няма, бе, просто. Аутист? Абе, ей, аутист, имам сега една кирка. Няма полтизера, то са аутист, бе. Да, бе, пас ме обара. Пази аутист, бе, че гледай го, бе. Твоята фамилия... Сръска тая фамилията ми долу. Аз пак умрях със супер яките, ти ме имах с мутри голд. Те сега те забият за голда, брат. Не, че нито един от двамата им може да играе PvP, брат, ама ай сега, да вземат голда. Зелените нямат тако спаунер, жълтите. Де зелените, няма никакви зелени вече. Аз съм го трепал. Трябва да направим на нос Гошо главата само. Жълти колко са? Аз трябва да си имам всички айти ми пак. Аз си нямам. Гошо умре. То веднага ли го спамва след като го убия? Да. Е тебе как те разпава, като натиш разпаун? Хелп ми. При жълтите съм. Какво правиш при жълтите? Убивам ги. Браво. Идвам, чакай. Штука. Аз съм кучи без да не знам. Хечет. Браво. Good job. Рота от всякъде. Само сините оставаш. Убих ги 2 в 1. Ха-ха, то слетна. Няма и жълти вич. Ти къде се влиза в спауна им, че ми трябва тези полки? Не си интересно. Чупя яйцето, продължава да така. Аре ми, гледай го този кафе нагъл, брат. Пах не съм ета пак. Гледай го кафе нагъл. Аз сега се напълни, някой трябва ли му ей полки нещо храна? Да, аз на мен не трябва. Мат, майка ти. Дебил ста. Не се чуваме към си, идвате ли, ай, аз. Ние вече сме търгнали към си. Ти ли трябва да правим сега? Да, знаеш ли? Това бе, аз съм най-важният човек тук, аз играя най-важната роля. А да ни дойда. Къде са те? Нямам блокове, изхвърлих ги. Тут бах си наглия, брат, гледай го. Добре, значи пак победа за нас, лесна. Не са знаещи. Все пак някой да гледа нашия спаун. Ицо поне да отиди там. Какво бе? Отиди на нашия спаун за... Не знам, жълтите аз ги оправих, жълтите слаби. Фак, ще я падна от света. Да, ма ти са по-малко от тея. А, задуши са в блок, фак! Тронах са. Рип. Ти ма е фин, сега че ми трябва стрела. Брат, нещо слагам само един блок и блока, ма трона. Да, бе. Да, блъсна ма от ти от мапа. Пълзете са сините са там. Целете сините са с лък. Не са. Куда ги целя като няма? О, а, тука брат подледа е гадно. И то аз имам блокчета. Аз имам блокчета. Може я ли тук? Йеп, да ми хайде. Блокчетата трябва, кирка трябва взема. Аз имам още блокчета, пазете се, бе. Аз съм спал на ни. Да казвам ли ако идва някой? Пусна атака. Атака! Атакувач ли?
Да. Дефендват ли или? Не. Къде ме е цато е? При нас не е доказано. Никой не ма пази, никой не ма пази. Е, мене никой не ма пази, шаре сега ти мри. Ого, ти си мър, ти си, айде, няма те ци. Чао, повидихме. Помощ, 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 аз съм на малко. Аз съм на малко, аз съм в центъра чак. О, те са много прости. Коле? Харви е там, аз взех 4 голд. Аз си първа майтинките. Остава бе, чех ми не? Да. Зарад мене, защото аз си щупих яйцето. Че ливнаха май половината. Бах сме 4-ма. Бяхме, трябва сме 10. Гледай как ми лагна! Мале, бах ти дропа. Не знам, обаче доста яко ги бихме пак. Забележителна игра. Те са нубари. Лесно са играйте. Гледай го, брат, не може да скочиш супер лесния джамп. Аз не мога да скоча някакъв път. Ясно някой път. Не толкова лесен. О, мага! Не си натиснах спейса, брат. Какво? Можаха да си наши бойния. Ай, Крисис 3 би да иска ворлда на Госкрафт, вече няма Госкрафт. Ей, ме. Кво тако? Госкрафт е SMP 2016. А сега ще има Госкрафт отново. Не, бе, какво правя? Ще има Госкрафт отново. Гри, как? Вече са първите 3 епизода, които с Avenger бачи, защото не иска да играе с нас, Сашо. Сашо, никак не сме. Аз съм червен. Много сме червени. Гледай каква лагва, бе! Абе, защо не мога да го джъмпна, бе? Аз го джъмпнах. Аз за пръв пътица. Ама, от толкова хора на едно място пуша да ми глад, да ми гличва. А на мене е все някакви минават пред мене. Гледай го! Гледай го! Зарад никому! Аз съм там. Тук ми скочих ти двама на един път, събоснах ти и паднах ти. Да, още от началото, брат, ти минат някакъв педирунгели пред мене, бе. И на мене те. А, ето вече е там. Гледай как му е ро... мен ма робакна. Е, мен е. Знаеш как изглеждаш, като се... А, знаеш как изглеждаш, като мръсня гей, дец лапа само на... Не, казвам на дърна. Робакна, ма! Качих се има робакна! Ба ти гличваш че сървър, бе! Сега е пах, ма робакна! Гле, пак, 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 пак! Пак, о. Да, направих най-голямата грешка. Ко? Качих се голи, паднах! Аз не виждам нищо ти с педали. А. Аз трябва само че да съм някъде от първите, брат, за да не ми пречат. Да, аз не съм натиснах спеса, брат. Ай, стига. Идвахте. Пред мен ме мърши. Коко! Кан ги псуваш такви скелеши, брат. Някакви 10 годишни мода играят. А, бля, че... Що не дако съм мича да сменавам джампа? Аз да се мъча на PvP, да си ги правя пък джампа. Глей ми, Марго пак па. Знаеш, аз няма джампам. Аз кога чакам. Просто чакам. От тук има някаква глава. Тъс глава имам и в Сливенкрафт. Шопа. Аз ще направя клип, който покавам казино само. Не, барак, пак мало робакна! Ние сме 10 човека от този тим, брат. Пак ще ни взимат Тайрана и всичко. Ама ще ги пръснем. Ние 4 от 5 сме. Виж, че пише 10. Само ние сме... Ние 10 играх с цялата игра. Не. В зелените има бала, в червените има бама, в жълтите има двама и при нас има 4-ма. Ко стана 10 човека? Абе, гледай, то не ще да спавни, айран ме. Брат, ние сме най-много. То не ще да спавни, защото всички мина и убира всички айран. Ето както винаги най-наглия първи. Нищо тук е най-слабия. Да. Компука на него гледай, вече се направи броня.
Фу, броня. И кога събра си ремайран? Той е правил слабите броня, аз събирах силата. А, айран. Аре, пак ти го взе всичкия. Едно айран трябваше да не на мене, ама тъп се сървър, да, на всички други, едно сме на мене. А, супер, супер. Фу, фу броня, фу броня. Аз съм и най-скъпия меч. Е, той е колко айран е беше? 8? 7. Взе само храната остана. И е полките. Няма ми го вземеш, кучко! А, как го взе пред мене? Ти бях аз и християни. Ти беше, господин! Е, господин млад Меринджи. Още едно, още едно, още едно. Блок ще трябва. Глей го, Ицо, брат, бати, нагля. Ицо, много се тъпуника, че взимаш не ги да правиш пишкински работи напред нещо съществено. Що да ни правя главата фонтанче. Да, Ицо пак го открадна. Брат, Ицо няма да направи блокове и ще не изнасилят. Ами Ицо е нуб. Аз да пажа нас човеци, че вече един от борби си Ицо останал. Не. За сега никой не се е запътил към нас, обаче вече берат голда. Кой бере голда? Май сините. Не зелените. Аре бе, майка му тъпа бе, шо да губим? Но та сега губим. Няма с таком блокчета сега. Аз взех блокчета да обградих яйцето. Ама хубаво или не? Е, както мога. Колкото блокчета имах. Аз взем... Не трябва блокове, свършихам блоковете. Аз взем храна. Защото аз съм трибучета пак. Аз някои хора дет само крадат айрана, кът педераси. То на мен ми трябва. Айран, айран не са виждали. На мен айран ми трябва. Говори на Ицо. Няма го взем... Гледай го! Не, брат, аз няма играя тъпя Skywars, тук само всеки се взема айрана. Искай да кажа, е Глас. Не е Глас, не ми пука как е. Аз няма го играя. Гледай го, Ицо, гледай го! Има фул броня! И пак ще ги взема! А, мерси. За такова яйцето. Аз взема още блокчета. Имам 22 блока. Блоковете няма ни трябва за такова. Трябват ни вече за такова. Да, де. Добре, ей, палка ще взема още на блокове. Добре, на Ицо кому айран? Да. Добре, имам и кирка. Зелените е. Освен ако не бла... Ако освен ако не прави блокове... То почти и сините черпят вече. И сините вече взимат такос. От средата. И аз мисля да се възползвам, докато са в средата, да ги бакна тако си, да ги убия. Ще пием яйцето. Ти ще правя. Идвам с тебе. Нямам блокове. Аз имам 30. Няма стигнат. Сините се връщат, сините се връщат тяхната база. Ще ги оправим. Ще им е майката. Има лък, има лък. Офа, чува, добавете, чува, той ми звъни. Брат, куда го добавим, бе? Не мога да смъкна играта, ще ми се смъкни играта, аз не мога. Аз си гадня, няма му дигна. Аз няма как да бъде. Това чува се звъни, когато ти иска, брат, ни пита. Това чува и ти е без работа. Очаква. Няма как чуя. Първара лагва. 40 блока взех. Водишет. Аре бе, брат, али Ицо, махни се на капако! Аз бе Ицо, махни се! Сега играй с Ицо, левство, аз няма играй с Ицо. Най-големия на убар. Ти много си пръст, брат, аз ще да сложа блокчет, при нямаше да ме оцеля, ти мина пред мен и не успя да го сложа. Той ме оцели към тебе, например. Бах ти идиота тъп! Слагам блокчет на всяка ремани отпреде. Брат, много си пръст, ще ми изда. Аз няма играя с Ицо. Брат, тото с педерунгел няма за сперсла към. То сам троли! Кръс, не трябваш да левстваш. Куда? Аз не играя.
Пушти на гляску. Сам са пречка. Аз бях на половин сърце, зрахни го. Значава с мак. Някак ги бия тя. Лев твой. Искам. Аз пак ще играя и огар съм в друг мап, аз не играя на този мап вече. Изчакай, ма. Не игра си тук. Да, не ма са бориха. Но лев твой. Брато, аз нямам никакъв хелп, те са някакви идиоти с мене. Ицу особено. Не съм. Да, Ицу веднага да лефтни. Ще и той един идиот. Не е човек, дай казахме да лефтим. Не просто си идиот. Какво не играем, брат, той Ицу троли. Аз ако ще играя, ще играя от друг отбор, не от на Ицу. Лефтва е. Той Ицу троли. Да, ще пиша на мъсъга, в кой отбор да влизаш. Аре, Сашо, има един с 8 човека на ром. Как да ливна? Е, имаш на кой на 10 или лифни от сервера? Не ливам от сервера. Ага, чай, тук има един. Те не щупиха яйцето, тези. Ще умра просто. Хайде, идвай. Влез да играеш Егуарс, как са кава мапа? Ром. Казай кой отбор. Ще пиша на МСГ, като си го избера. Не, Левски ЦСК. Не, аз избрах койците спокойно. Само Левски, оле, оле. Бак си мишките. Не! О, бакна. Почнахме. На лицо ни от нас? Не. Той май не е в нашия мап. Той даже затвори. Сатер. Ти снимаш ли? Да. Честито. Тук ма на убари. Гледай, ти ми взема тайрана. Аз две имам. Аз и едно нямам. Латко обаче са с различен цвят. Аре махни са, бе, ги е такъв. Махни са, сега си брал айра на педерас. Сега не... Прая съм много важен и вика, гледай бати, колко желязо. Аз гипсувам стабилно. Брат на този мап, как да ни загубим? Той майка ти да го духа. Гле, брат, ти звичи са с брони, бе. Ай, махни са, макучко. Аз имам три. Колко? Три, айран. Яс. Яй! Мерси! Бати идиота! Не махни се, грузен. То никой не е почнал да обгражда тъпото ЕЦ. То никой няма нищо. О, ком пука, я... Обгради ЕЦ-то по-добре. Те още има трябва. Още две точно. Свършим ерана, поне яйцето е защитено. Аз съвършвам един блок да си хъба еран. Аз не виж го педераса как застана между две. Чойтар. Аре, то сте пет душма нерви. Тук виждам айранче. О, педерас си. Ей, слабилки. Пастич.
Е, пастети. Броня, момченце, на къде са фърнал ти, бе? Ела, та фърна сега пър... Гледа го как ми го взе! Майко! Аз вече не мога хоря. Искай да кажеш, че чаш. Еме. И че пак откъде са брат Оксайран? Те са 4, ма. Бега от къве, мама ти педраз да е бъдолен да е бъти. Голям педраз ти кубе. А, ари бе. Взехаме го. Той ти садна, брат. Защото не може да играе Майнкрафт. Кое го щупи той, бе? Що го пикам? Не, махнаха ни, махнаха ми блоковете. Наш отбор, бе. Ей, ай про. Ей, идиот такъв. Лети еба, майката бе, служи, оп. Блоковите, тролер. Чука беш, чука. Гле, няма никакви блокове на яйцето, аз бях сложил, поне го бях заобградил с нещо. Да, поне колко да ни го щупят там, брат, тия с педераси. Виж го чука, бе! Гле, как дър... Чука. Ще чукам. Чукаш. Майка ти, ако не се спреш. Знам, та че си слаб на мъка, ама толкова не го вярвах. Ама за... Чука, what the fuck are you doing? Аре махни се, педерас! Мяга бе, да иба мама ти. Исус, брат, ако имаш friendly fire, щях да го убия. Не бъй майка му, брат. Губи ме тази игра, хора, имам тролър. Най-големия нуб цялата... Мръшо, ще ти ще правя, и ти ще правя. Ако имаш пипи, и ти ще те разкатай, брат. Ще му правя... Ще му правя целия кръв, честно ти казвам. Ха-ха. Толко с пържоки. О, пържоки. Аз ще умрат глад накрая. Да си игра. Виж го, бе, идиот, бе, спри се, бе. Добре, да си игра, ще играем без защита на яйцето. Бах ти нуба. Но, вот е бан, че няма тука. Сестър споне, ма вот е бан. Да. Щам да го баним за грифинг. Не ми при... Тим, бе, мръшо! Бах ти тролара! Къде са ти с ЦСК, бе? Ами те са 100% до голда вече. Че за голда са, те няма ти джочка тоя. Има някакви блокове за там. Аз знам да пържо ли правя блокчето. Бобката, брат, бах ти нуба. Сам ми кради айрона. Ето, още един ми открана айрона. Но аз не знам къде са тези гилве. Гледай го! Аз имам 10 блока. Ма аз съм махам тука. Да, брат, викаш ми, че нямаме блокове, пак е пълно. О, тука има един брат. Червените е вече черпат хубавите ресурси. Но те са само трима. What the fuck? Но то е нормално, те се оправят някакъв тролъри като педагогските гейлове деца от нашия тим. Ето един е гей. А няколко са дет ми крадат айрона. Чука, what's your name? Майка ти. А, един червен ще ма напада. Ооо. Виж, пробихме до тях. Е, поне ще умрем с чест. Я ти го би там. Я се еби. Аз нямам кирка даже. Аз имам. Ето го яцето. И те няма защита.
Сашо, помош, на меч. Чупе гониш не става. Брат, ти не си намерил яйце, ето. Намерил го. Ела бе, ето го. А, той има две яйца, what the fuck. А, не бе, ето го, средата е му е. Виж, има няколко яйца, бе. Не, ти нямат яйца вече. Край свърши. Аз сега са пълня с години и полки. Yes. И храна. С мамо съм пържали 10 години и полки. Увиждам червен. Фак усрахме и ние и бюс яйце. Чакай. Ето го. Как правиш бе, младеж? Един умира. Умира, умира, пада. Умря. Колко го избъскахме. Да, двамата. Сега е, Сашо, не мога да се кача. А, не мога да се кача, лагва. Goodbye, motherfucker. Бах си идиотото с брат. Мисля, че няма го видим там долу. Кристалци не е ми. Дай да им крадя майрана, тук поне няма никой. Да. Викаш на далаверя сме. Много желязо. 50 тона железо, май. Трябва да ни умрем, брат. И сега ако загубим прака, ще съсадна. Паша ли е? Ама ако някой от нас умре, ни нямаме и... Те сме май седят по нашата база. Какъв по-шанс е, бе? Да спит. Аз съм луч. Чакай, аз ще търсим изцелен плод. Тук да видим, може да има някой цигани. Не, няма. Тя са на главното, аз ще им ги трепя. Май са в нашата база, айде да ги потърсим. Да, то ролбаква като загъс. Аз ще умра. От ролбак. Че ролбаква не мога да... Тук има два голдблока. Къде? Средата. Къде тя? Еми, средата? Не знам къде. 3-2 сме, Крис. Още много. Чао, аз чувам на второ. Имаме нубърски тим. Нашето яце загуби, защото нашите педерани ни го пазят. Не, то ние не могахме да го запазим. Има едно. Един червен виждам. Трепи го. Yes. Двама. Двамата еги. Добре, може да ни бия нещо, ама понеша. Овчай, че много малко кръв има. Аз си бера голда в средата. Искам да направя една запалка, трябва ми едно голд. Да прави ли и втория? Той е тук обикаля. Прави го. Ако той е червен, червен е. Не, помощ! Помощ, мене ма цепим. Мене ма. Няка, вляза ни мона ме. Ай, прави в средата. Идвам. Бегле! Още на доста забележище на победа. Да, брат, на всичкото отгоре ни чупиха и туи. Да, с троори ги бими хора, просто. Аз викам ти да отклипа за... Да, я викам. Егуарс, тук един се скина на Пресли. Че няма малко крипърчета. А, тук минавам джампа още един път. Аз съм на мапа Дарвен. Не, няма го минавам. Да, и това е от мене, хора. Надявам се да ви е харесало.